Преминаваме към втора точка от дневния ред. Тя е състояние на общинските гори, работа на общинско лесничейство. Давам думата на инженер Евгений Димитров, директор на общинско лесничейство Самоков. Състояние на общинските гори и работата на общинско лесничейство по стопанисване на общинските гори. Община Самоков е собственик на 18 000 хектара или 180 000 декара. Моля гори. за тишина, доктор Панев. В 9 от населените места са съсредоточени над 85% от общинските гори, като най-много гори са възстановени в землището на село Радюл 3740 хектара, в село Марица 2530 хектара, в село Доспей 2067 хектара, в землището на град Самоков 1980 хектара, Продановци 1500, Белчин 1095, Райово 780, в Алино 700, Мала църква 719. 5 от селата нямат общински гори: село Ново село, Широки дол, Долни окол, Ярлово и Маджере. В останалите 10 села са възстановени незначителна част от заявените за възстановяване на гори по различни причини, главно по съдебни решения. За около 3000 хектара в землищата на село Доспей, Радюл и Бели Искър не са завършени все още процедурите по въвеждане във владение на общината като собственик, поради което общинско лесничейство няма възможност да стопанисва тези гори и не се провеждат мероприятията по лесоустройствените проекти. Останалите 15 000 хектара се стопанисват от лесничейството съгласно лесоустройствените проекти, като залесената площ в общинските горски територии възлиза на 96% и само 4% е недървопроизводителна. Тази лесистост няма аналог в страната, а нелесопригодните територии са само около 2%, като с по-голям дял в общинските гори са 66% са иголистни гори, от които 76% естествени насаждения и 24% изкуствено създадени горски култури. В голямата си част са иголистните и смесените зрели насаждения са високобонитетни, първи и втори бонитет, което е показател за много висока продуктивност. Богатите месторастени и отличното състояние на общинските гори в общинско лесничейство Чамкория в началото на миналия век са предпоставка в началото на века 1936 година да се изгради първото в страната изборно стопанство. Насажденията в това изборно стопанство, над 90% от насажденията са общински. Извеждането на изборните сечи в тези насаждения предопределя разновъзрастна и вечна гора. От няколко години общинско лесничейство работи по увеличаване териториите за изборно стопанство, включвайки нови подходящи насаждения с промяна вида на сечта. Работата в изборното стопанство е под наблюдение и пряк контрол от дирекция стопанисване в Изпълнителната агенция по горите и катедра лесовъдство в Лесотехническия университет. Фитосанитарното състояние на общинските гори е в много добро състояние. Нападения от болести и вредители са незначителни и не налагат провеждане на специални мероприятия за борба с тях. Ежегодно се инвентаризира и усвоява сухата маса и увредената маса за поддържане на санитарния минимум. Работата на общинско лесничейство датира от 2003 година, като общинско лесничейство е създадено с решение 1155 от 2002 година на Общински съвет с предмет на дейност управление на горския фонд, възпроизводство на общинските гори, чрез провеждане на необходимите мероприятия, възобновяване и ползване, опазване, строителство и финансиране на дейностите. С решение 1156 пак от 2002 година е утвърдена и структура и числеността на общинско предприятие общинско лесничейство. Още от следващата година, 2003, вече е структурирано като общинско предприятие и обезпечено с експерти лесовъди за управление и стопанисване на общинските гори. Проследявайки работата на общинско лесничейство
за периода 2003-2011 година е видно прогресивното развитие и като обем, и като ефективност на работа. С изключение на 2009 година, когато вследствие настъпилата икономическа криза пазарите на дървесина се сринаха, в останалата част за периода 2003-2011 се отчита сериозен напредък. През 2003 година обема на работа е 9000 кубически метра добита дървесина, реализирани са 530 000 лева, а разходите са 200 000 или 330 000 са печалбата. През следващата 2004 година обема на добитата дървесина се удвоява и приходната част възлиза на 800 000 лева. 2007 година е преувеличен добив на дървесината 2 пъти, повече от 2003, приходите са се увеличили 3 пъти. През последните 2 години приходната част възлиза над 1,5 милиона годишно, което е показателно за стабилизиране на пазара на дървесина и предпоставка за търсене на резерви в увеличаване ефективността от промишления дърводобив. Тези резултати са постигнати при добив на дървесина до 25 000 кубически метра годишно, а средното годишно ползване по лесоустройствените проекти за общинските гори е 37 000 кубически метра. Това дава възможност за увеличаване ползването, но съобразно възможностите на потребителите и условията за отдаване. За да се увеличи ефективността от продажбата на дървесина, необходимо е все по-голяма част от строителната дървесина да се продава в централен склад. Тази форма на продажба ще увеличи приходите чрез прецизиране качеството на отделните сортименти. Сериозен резерв е и преработката на област дървесина. Ежегодно в плановите за капиталови разходи се предлагат от ръководството на общинско лесничейство за купуване на линия за преработка на строителна дървесина, но до сега не е реализирана. Общинско лесничейство има поставени цели за увеличаване приходите и от използването на отпадъчна дървесина и нискостойностни сортименти за производство на екологично възобновяеми енергийни продукти, като чипс, пелети, брикети и други. В момента се извършват проучвания и подготвителни работи за изготвяне на проект. Залесителната дейност през тези и следващите години ще се извършва главно по изпълнение на одобрен проект по мярка 226 от Програмата за развитие на селските райони, залесяване на опожарени територии. През последните години, поради ограничаване на средствата за производство на фиданки и отглеждане на плантациите от горскоплодни видове, състоянието и настъпилите засушавания, състоянието не е достатъчно на добро ниво. Въпреки необичайното засушаване през тази година, с много усилия успяхме да приберем на 100% реколтата от американска боровинка и арония, съответно 2,6 тона боровинка и 3 тона арония. И на 100% е реализирана. Снабдяването на населението с дърва е приоритет на общинско лесничейство от създаването му до сега. В селата, където имаме достатъчно общински гори, населението е осигурено с дърва на 100%. За населението от град Самоков, особено за социално слабите хора от града, осигуряването на дърва тази година е изключително тежко. За разлика от други години, Държавно горско стопанство Самоков тази година не предостави възможност за закупуване на дърва от временен склад от градското население, а предостави продажбата на фирмите ползватели, което драстично увеличи цените на дървата за огрев. Наложи се общинско лесничейство допълнително да комплектова лесосечен фонд за добив на дърва за населението през есенно-зимните месеци, което като се запазиха цените на дървата от вече 5-6 години насам непроменени. За промишления дърводобив от изключително важно значение е горската пътна мрежа. Гъстотата на горските пътища в общинските гори е над 12 метра на хектар. Това е мерило за гъстотата, което е чувствително по-високо от средната за страната 7-8 метра на хектар. Но състоянието на горските пътища е много тежко, което налага реинвестиране за възстановяване и поддръжка. От изключително важно значение е и опазването на общинските гори. Съгласно новия закон за горите, общинско лесничейство е задължено да организира самостоятелно охраната на общински гори. След обнародване на закона, Централното горско ведомство
Изпълнителна агенция по горите не прие на време необходимите наредби. За повече от година общинските гори бяха подложени на посегателства и се извършиха нарушения, особено край градската част. С решение на Общинския съвет 1849 от 21 април 2011 година беше утвърдена нова структура и увеличена числеността на персонала за създаване на организация по охрана на общинските гори. Закупени бяха допълнително и 2 високопроходими автомобила, осигурено е униформено облекло на персонала. Предстои осигуряване на лично оръжие на горските надзиратели. Обособени са охранителните участъци и са назначени необходимите горски надзиратели. През този преходен период много сериозно съдействие на ръководството на общинско лесничейство оказваше районно управление на МВР, многократно се отзовава при наши сигнали и подадени от добросъвестни граждани за незаконна сеч. През настоящата година и следващата година общинско лесничейство ще насочи усилията си към участие в програмите за усвояване на европари по основните горски мерки: изграждане на горска инфраструктура, горски пътища за достъп до трудно усвоими басейни, отглеждане на млади насаждения без материален добив, залесяване на пустеещи земеделски земи, развитие на странични дейности с недървесни продукти. Новия закон за горите ни налага да започнем и сериозна подготовка за сертификация на общинските гори. Благодаря, господин Димитров. Моля да останете до приключване на коментарите на место. Уважаеми общински съветници, имате думата за коментар на изнесената информация. Господин Пашов. Благодаря, господин председателстващ. Уважаеми колеги, уважаеми господин Димитров, въпросите, които ние повдигнахме и които бяха в основата за днешния ваш доклад по състоянието на общинското лесничейство, бяха продиктувани от няколко основни факта, които според нас са важни. На първо място това, че общинските гори съставляват една значителна част изобщо от собствеността на община Самоков и грижата за тях трябва да бъде първостепенна грижа както на общината и общинската администрация, така и на това звено, което е създадено общинското лесничейство. В тази връзка аз чух всичко, което казахте относно охраната, относно идентификацията на горите. Бих желал обаче да ви попитам и да допълните вашия отговор с това: приемането на горите, извършено ли е, оценени ли са щетите, защото всички сме свидетели на това, че има нанесени щети в горските масиви. На второ място, създаването на общинското лесничейство и изобщо експлоатацията на общинските гори, според нас, не би трябвало да се свързва само и единствено с добиването на, т.е. получаването на приходи, добиването на дървесина. В тази връзка вие изнесохте във вашата информация данни какво се прави, какво е състоянието на горските масиви, евентуално какви мероприятия за лесителни и така нататък трябва да се правят, но тук считам, че трябва да се разшири въпрос с това как може да се печели повече от добиването на дървесината. Дали най-добрият вариант е това тя да се продава в непреработен вид, или може да се мисли нещо в посока изграждане на някакви мощности, които да преработват. Знаем всички, че преработената дървесина струва в пъти повече от